и само знам, че има бой, нищо друго. Може ли единица да не падат, да не бият, да не тормозат, да не бъктат? Че покажа не всичко къщи. Какъв бина имаме, без нищо ще влязат вътре, да бият хората. Значи цяла нощ почти пред нощта някъде е дошла. Жандармерията. Цяла нощ стоя. За бещищо да ми трепат вътре с бой. Те не идват доброволно да казват. Ние сме диджеи, тримата брата сме диджеи. И по едно веднъж гледаме зърху нас бягат. И ние пускахме уредбата, бягаме. И ние не знаем за какво. Брат ми вътре, Янко, другата колега ми вътре, без нищо. И аз го взех, тичам. Скрих се на една туалетна. Е, брат ми си нападали, телефона ми се чупиха. Покажи, ония S5 са чупино. Да, не участваме това скандал да става. Забеш нищо да идват да нападаш. Ялте виж, компютъра чупиха, телевизора чупиха, всичко.